Здравейте! Привет и от мен. Скажи Здравейте! Това ще го запишем след 3 дена. Това е последното видео от поредицата ни пътуване с кемпербус до Космопроф, най-голямото световно изложение за козметика. И видеото е доста кратичко, тъй като сме снимали навръщане единствено минаването ни през Унгария и Сърбия. Заради това се включваме да ви разкажем всъщност какво предстои, може би, от тук нататък. Вече ще изминали няколко месеца от нашето пътуване. Все още видеята си ги обработваме сами. Опитахме се да намерим и да работим с видеомонтажист. Към този момент без успех. Ще видим колко често ще можем да качваме. И още нещо, сега като са минали няколко месеца, разбрахме, че сме направили една грешка, която ще ви струва 320 евро. Навсякъде в Италия, Хърватия, Словения си плащахме тол таксите или пътните такси на пунктовете по пътя и въобще не се замислихме, че може да има и друг вариант. Просто за Унгария трябвало да си купим съответната винетка, да си платим тази пътна такса онлайн. Но не го проверихме това, не го проверихме предварително. Така че в момента, след нашето пътуване, сме с един спомен от Унгария на стойност 320 евро. И все още се стои спомен от Италия за ограбения бус. Да. Тази поредица всъщност беше наш експеримент, да го наречем, да видим дали ще ни хареса да снимаме, да качваме видеа в YouTube и всъщност много ни харесва. Но просто не подозирахме колко много време ще ни отнеме самата обработка на видеята. Надяваме се обаче да успеем да продължим да качваме видеа достатъчно редовно. И какво всъщност ще снимаме? Живота такъв какъвто си е. Ами да, то всъщност в момента се случва доста неща около нас. Местим се на квартира, предстои ни закупуване на къща. Ще станете свидетели и на целият процес по завеждане и обмислене и идейния проект около къщата. И ремонта. Същевременно продължаваме да се работим в нашите корпоративни работи и да намираме време съответно и за нашите двама малчовци. И Иван пропусна нещо много важно, даже ключово за канала. В момента правим цяла нова линия Lumibi продукти. Важно не само за канала, в принцип това е много вълнуваща част от нашето ежедневие в момента. Като цяло много ни харесва идеята след време да можем да върнем лентата назад и да видим през какъв път сме минали и всичките етапи от нашия живот чрез тези видеа. И може би това ще е основната история на този канал. Дали и как едно семейство може да превърне един страничен проект в успешен бизнес. И предстои да разберем заедно. Сега ви оставяме да погледате Да изгледате? Да изгледате. С камера. Да, ето един... С кой си? С маркер. Един трик, тъй като аз съм много тревожна, когато трябва да говоря на работа на срещи, сега пред камера. Винаги трябва да държа нещо в ръката си, за да не поема напрежението и тревожността. Склоних се. Да, сега ви оставяме да изгледате последните няколко минутки от нашето пътуване. И също на края на видеото ще изтеглим последния победител от giveaway-а, който правим след всяко видео от тази поредица. И последно нещо важно, в момента тече страхотна лятна разпродажба до минус 50% на всичките ни продукти, така че ако сте били любопитни да ги пробвате, сега е момента, ако пък ги харесвате и са ви любими, сега е момента да се запасите. Приятно гледане! Ето ни и вече пристигаме в Будапеща. Вау! Будапеща е просто страхотна. Не съм виждал толкова красиви сгради, честно казано, но... Колко готино осветление и архитектурата. Будапеща вечер просто е красота. Ето по този мост дойдохме. От другата половина, която е Буда, а сега сме в Пест. Ние вече се паркирахме в Будапеща.
пристигнахме. Днес прекусихме 4 държави и сега отиваме на тайландски ресторант. А после? После на разходка. На нощна разходка в нощна красива Будапеща. Не сме снимали от сутринта, защото се успахме. Идеята ни беше да тръгнем доста по-рано към Будапеща, но явно предните 3 дена и цялата енергия, която дадохме, се отрази, но пък бяха наистина прекрасни 3 дена, ползотворни. Смятам, че за нас и за бранда ни наистина това, което се случи, беше много полезно. и се надяваме това да е първото от многото ни изложения. Със сигурност изложението ще има ефект. Най-малкото, защото се Запознахме с много хора, с много български брандове също дойдоха да ни посетят. Разбрахме как работи до някаква степен индустрията, колко са много брандовете. И колко е приятелска индустрията. Да, разбира се, колко е приятелска, защото ние от толкова много брандове всичките просто искат да помагат, всички искат да съветват, което просто беше страхотно като емоция. като разговори и като запознанства. Чувствахме се наистина добре дошли. Бяхме много топло посрещнати и преживяването наистина си заслужаваше. Сега сме в тайландски ресторант в Будапеща да отпразнуваме. Докато днес прекусихме 4 държави: Италия, Словения, Хърватска и сега сме в Унгария, в Будапеща. Изминахме 800 плюс километра. И сега ще си отпразнуваме това, което ни се случи, защото вярваме, че е за добро, че ще бъде много успешно и предстоят още по-хубави неща. Пристигна ни и вечерята. Това са нудли, които ни препоръчаха от ресторанта и наистина изглеждат много добре. Храната е много вкусна. Мястото ни беше препоръчано от наш приятел Станко. Много ти благодарим. И мириша страхотно, само да се правят 2 леви ръце за клечките. Добро утро! Ние се събудихме и тръгнахме към Сърбия за нашия последен ден преди прибирането ни към България. Намираме се в Нови Сад и точно се паркирахме на паркинг в крепостта. Излязохме малко на нощна разходка да видим нощен Нови Сад и нощната гледка тук. Доста е студено, но е доста красиво. Има една уникална магия в градовете, когато ги посетиш нощно време. Да видиш как нощните светлини светят, мостове, сгради, колите и цялостното усещане за самия град, атмосферата на града е коренно различна. Просто наистина е страхотно. Добро утро! Последен ден с буса от Нови Сад се включваме. Вал прави кафенца и тръгваме след малко. Гледката тук е прекрасна и през деня. Часът е 9:30 сутринта и тръгваме към България, защото ни очакват 4 часа и половина път до София. След това си взимаме нещата от фирмата, която ни направи щанда и се запътваме към Пловдив.
Благодарим на тези от вас, които останаха до края и на това видео, и това е всъщност края и на цялата поредица. А сега нека да изтеглим и последният печеливш от giveaway. До скоро!